Summer, summer, summer. It's like a merry-go-round. Штрак. I see you under the midnight. All shackles and bows. High shoes with the cleats clicking. A temperamental glow. Oh, it's magic when I'm with you. Какво става тук, а? Мислехме, че спиш, тате. Как да спя, когато в къщата има крадци на кексчета? Може ли да гледаме дракона? Да, защо не? С кое от всичките се включва телевизорът? Мисля, че отвори гаража, скъпи. Знам, нали ще излизам? Олеле, майко, каква воня. Браво! Къде отиде доброто старо време, когато телевизорът се включваше с копче? Семейство Одел имат универсално дистанционно. От него включват всичко. По-лесно е за старите хора като теб. 3 пъти ураза Одойл. Не знам. Попитай баща си. За кое? Мислиш ли, че някога ще довършиш къщата на дървото? Да, тате. От 2 месеца е готова наполовина. Вижте, искам да я довърша, но съм много ангажиран в работата. Щом приключа, ще я довърша, обещавам. Търпение. Съндън се боричка с патицата. Не, това не е борба, а нещо, за което не бива да знаете още 10-30 години. 10 за теб и 30 за теб. Майкъл, ще се видим до вечера на плуването. Плуване. Трябва ли да идвам? Да. Шегувам се, там съм. Добре, обичам те. До края на света, скъпа. Господин Нюман, Кевин Одойл, радвам се да те видя. каква стереоуредба имате в този симбоклук? Не знам, не съм поглеждал. Баща ми има босе. Баща ти има в колата прасе? Ужас! Не казах това! Баща му в колата има прасе! Хайде, плащай и тръгвай! Добро утро, господин Нюман. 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 Пътувах час и половина, Алис. В колко е срещата? Вече започна. Какво? Може ли да отида до тоалетната? Върви! Казах ти да не ме питаш. Принц Хабибо, интересно е, че по закон в Манхатън можем... Майкъл. Съжалявам, сър. Някакъв идиот с червено ламборгини е паркирал на мястото ми. Принц Хабибо кара червено ламборгини. Не беше червено ламборгини, а сино Ферари. Този съдружник ли ти е? Майкъл е мой служител и е един от най-добрите ми млади архитекти. Благодаря. Ще разясниш ли концепцията, Майкъл? С удоволствие. Принца Буби. Хабибо. Принц Хабибо. Мисля, че казах точно това. Когато господин Емър ми обясни какъв човек сте, човек с визия, който държи на оригиналността, аз си казах да им покажем какво е елегантност. Представям ви вашия ресторант. Къде е барът? Барът? Барът е тук, а водопадът... Да направиш бара по-дълъг. Добре. Може да отрежа малко от атриума. Никакъв атриум. Принц Хабибо иска само по-дълъг бар. Още ли ви, Сърби? Вече ми мина.
Искам и канализация за конкурсите мокра фанелка. Шегувате се, нали? Водата трябва да се оттече, Майкъл. Махаме атриума и ето тук слагаме канала. Боже, Харесва ми. Просто великолепно. значи искате да ви направя арабски стриптиз бар? Как смееш да сравняваш еротичния ресторант на принц Хабибо с стриптиз бар? Тази идея няма нищо общо с стриптиза, Майкъл. Не исках да ви обидя, принц Хубида. Хуба-буба. Хабибо. Хабибо. Хуба-буба е дъвка. Принц Хабибо не е дъвка. Принц Хабибо, аз ще изпълня желанието ви. Дано идеята за атриума не ти е отнела много време. Какво е един месец от живота на човек? Виждаш ли онзи паркинг на 56-та улица? Да. Уацухита иска да го събори и да построи луксозен хотел. Взехте ли поръчката? Още не. Първо някой трябва да направи проект. Интересува ли те? И още как? Този уикенд ще празнувам с децата, но от понеделник започвам. Чудесно. Пожелавам ти приятен уикенд. Ще го възложа на Сорцън. Не, в никакъв случай. Не може ли да почака 3 дни? Говорим за японците, не чакат и рибата им да се изпече. Ще поговоря с жена си. Чудесно. Ще се видим по-късно в бара с принц Абу Даби. Днес синът ми има състезание по плуване. Шегувам се. Там съм. Браво на моето момче! Браво! Беше страхотен. Ти не си моят татко. Ти си мислиш така. Какво? Шегувам се. Спокойно. Наистина ли той ми е татко? Давай, скъпи. Невероятен си, скъпи. Невероятно. Ти да не си полуделфин. Ти току-що дойде, тате, видяхте. Как така? Защо говориш така? Видях как скочи и как финишира. Какъв стил плуваше, татко? Стил, затваря си устата. Хубавото е, че татко те видя как финишира. Не ме видя. Не знам защо, но си говореше с Пин-У. Защо? Хлапето се давеше. Да го оставя ли? Никой не се дави в моя басейн. Аз съм треньорът. Бил Хърлих и вие трябва да сте бащата. Майкъл Бански. Извинете, Майкъл Нюман. Имаме напредък, Абен. Помни, дясна ръка, главата наляво. Лява ръка. Главата надясно. Знам, но малко се обърках. Няма нищо. Когато усъвършенстваш това, ще те помислят за полуделфин. Наистина? Да. Ало? Господин Еймар. Бен, по-бавно, това не е състезание. Втори сладолет за 5 минути. Яде като някаква машина. Ужасно. Не е възможно да е гладен. Подражава на Майкъл, направо ме подлодява. Напоследък Майкъл води доста нездравословен живот. Това ще го убие. Значи, говорим за характерна сграда. Изкараха ми ангелите. Тате, колко още ще живееш? 1 минутка. 1 минутка? Татко ще умре след 1 минута. Не, спокойно, няма да умирам. Ще живея 200 години. Това достатъчно ли е? Обещаваш ли? Обещавам и се кълна. Ела тук. Купеленца мръсни! Ей! Тук има семейства с деца! Съобразявайте се, буклуци такива! Върви да гледаш ретро, дядка. Да не сте гръмнали повече! Бенджамин? Какво е това? Монета. Баба ти не ми дава да ям сладолет заради диабета, обаче няма нищо против да похапвам монети. Така. А сега бързо преброй до 3, защото вкусът ти е ужасен. 1, 2, 3. И я се разкарай. Ядеш и говориш като баща си. Бен, Да не си го повторил.
Извинявай, Бобо. Как го правиш, дядо? Фокусникът никога не издава фокусите си. Баща ви ме пита как го прави, откакто беше на вашите години. Нали така, синко? Майкъл, с кого говориш? За Бога. Говоря с шефа си, мамо, не викай. Кажи му да си гледа своя живот. Ти имаш семейство, ела при нас. Майка ми ви поздравява. Много е важен, нали? С важния си клетъчен телефон. Добре. Да, наспете се добре. Лека нощ, господин Еймър. Лека нощ. Може ли вече да си починем? Съжалявам. Да го духаш, татка! Мъртви сте! Под дяволите! Да, бягай! Бих баща ти в гимназията. Сега ще набия и теб. Мразя този човек. Лека нощ, каубой! Горе ръцете по Покахонтас. Лягайте си, смяната на Покахонтас свърши. Да не се разболяваш, шерифе? Нямам време за болести. Трябва да гледам филм за азиатската архитектура. Трябва да си почиваш, скъпи. Цялата гора ще ти се смее, ако паднеш, докато опъваш палатката. Да, забравих да ти кажа. Трябва да отложим къмпинга. Еймър ми даде нов проект, който трябва да довърша до вторник, иначе отпадам. Но децата говорят за къмпинга цяла година. Мислиш, че не знам ли? Каквото и да реша, както и да постъпя, разочаровам някого. Гледай да не разочароваш когото не трябва. Дона, не се занимавам с кръчми и хазарти, мадами. Работя като вол. Та семейството ми да живее по-добре, отколкото аз на времето. И сега трябва да гледам скъпания документален филм. Само се успокой. Шегуваш ли се? Няма ли да ми помогнеш малко? По дяволите. И ние ще си купим универсално дистанционно като съседите. Писна ми. Да ти отворя ли гаража? Да! Затворено. Затворено. Отворено. Спалник, бани и още нещо. Приятел, случайно да продавате универсални дистанционни? За душ или за туалетна? За телевизор. Нямаме. Искате ли за одеяло? Имате дистанционно за одеяло? Аз не работя тук. Чакам приятели. Шегуваш се. Да, защото нямам приятели. Ще ми бъдеш ли приятел? Леле! Уплаши ме, бе! Спалня. Спалня. Баня. Баня. Спалня. Писна ми от този живот. Още нещо? Be the devil who can't see anything. But darling, be mine. Извинете, че ви прекъсвам. Имате ли универсални дистанционни? Нещо смърди на пържени картофи. Да, сигурно съм аз. Тази храна съкращава живота. Да, чувал съм, но както живея напоследък, май нямам нищо против. Търсиш универсално дистанционно? Да, искам да прави всичко. Да улесни максимално живота ми от към усилия и време. Не би трябвало да го правя, но ти изглеждаш добър човек. Най-сетне някой забеляза. Ще ти покажа едно дистанционно, най-съвременната техника, която предлагаме в магазина.
Звучи добре. Хубаво е. Най-новото дистанционно управление дори още не е в продажба. Значи Одойл ще се ухапят отзад с тяхното обикновено дистанционно. Не познавам семейство Одойл, но ще се захапят много здраво. Супер. Ела с мен отзад. Добре. Много мило от твоя страна. Как се казваш? Викай ми, Морти. Аз съм Майкъл Нюман. Майкъл Нюман. Ще обърна света ти с краката нагоре. Добре. Нещо много повече. Това място отвън изглеждаше доста по-малко. Да. Шегувам се. Наистина нови неща. Дали не е това по средата? Палаво дистанционно. Къде е кутията? Има ли опътване? Няма нужда. Само насочваш, щракаш. И то се програмира само. Колко струва това нещо? Не съм най-богатият човек на света. За твой късмет още не е регистрирано на касата, така че просто ще ти го подаря. Каква е уловката, приятел? Да не искаш нещо по-така. Не съм от другия бряг на реката. О, стига глупости. Тогава защо го правиш? Добрите хора заслужават да им се помогне. Вземи го. Наслади му се. Трябва да знаеш само едно. Не можеш да го върнеш. Защо ще връщам нещо, което съм взел без пари? Кексче. Не ти трябва кексче, трябва ти ролце. Така. Сега да видим какво можеш. Така, включих си телевизора. Аз съм генийче. Говорих с децата. И? Проявиха пълно разбиране за отлагането на къмпинга. Супер. Казах им да си поканят гости. Чудесна идея. Благодаря ти. Благодаря ти, че проявяваш разбиране. Може ли да те попитам нещо? Да? Когато успееш да станеш голяма клечка в компанията, ще ни отделяш ли време или ще поводеш още повече? Чакай малко. Когато стана шеф, милионер и голяма клечка, веднага ще наема идиоти като мен да ми вършат работата, за да можем ние с децата да правим каквото искаме. Само ми дай малко време. Не ме гледай така. Моля те, прояви още малко разбиране. Обичам те. Лека нощ. Помисли си, Майкъл. Да, но... И стига с това сладко. Ще станеш 200 килограма. Добре. По-тихо, приятел. Всички спят. Пак ли искаш да акаш? Защо не погушкаш патицата? Изчакай само 5 минути и не вдигай толкова шум.
Като комбинираш сироп за кашлица с шоколадови ролца, се получава наркотик. Искаше да акаш, акай. Пипи, дългата разходка, побързай! Леле, майко мила! Да, права си. Пластичната хирургия е доста неприятна, но само след 6 месеца ще имам лицето и тялото, от които имам нужда, за да живея както искам. Майка ми веднага каза, процедурата е много рискована. Ако Саманта поиска да си оправи скулите, и аз ще се побъркам. Виж ги само. Толкова са славянски. И ти трябва да си оправиш нещо. Така Майкъл ще стои повече вкъщи. Добро утро, Майкъл. Изглеждаш ужасно. Добро утро, Джанин. Изглеждаш много славянски. Ти ревнуваш, защото с Дона днес ще отидем във фитнеса и мъжете там ще ни заглеждат. Майкъл знае, че е единственият. До края на света, скъпа. Извинявай за снощи. Обичам те и... Божичко, искам и аз. Искам съпруг, когато да целувам, обичам и да му отдавам сока си. Вече изневери на 3 съпрузи с братята им. Мисля, че си раздала достатъчно от сока си. От любовния си сок. Знаеш прекалено много за мен. Не биваше да участвам в шоуто на Монтел Уилямс. Дори той те сметна за луда, а е виждал какво ли не. Имах отчаяна нужда от компания. Всичките ми съпрузи, всичките ме зарязаха емоционално. Те работеха, а ти спеше с безработните им братя. Нимфоманка. Майкъл, успокой се, скъпа. Не, няма. Имам проблеми с самочувствието още от дете. Имах едно зайче, Пепър. То също ме изостави. Дори зайчето. Дори зайчето. Не ме гледай така. Какво ми е? Картина в картината. Ето го и хвърлянето. Какъв силен удар! Това е хоумрън! Великолепен удар, изпълнен от Хидеки Мацуи! Извинявай, какво каза? Не й е лесно. Защо си лош с нея? Не знам. Аз... трябва да тръгвам. Добро, робокуче. Може да лае на 6 езика. Супер е! Много по-готино от тъпото ви живо куче. Тате, Кевин има робокуче. Много хубаво. Много хубаво. Това куче струва много повече от колата ви. Вече не струва. Робокуче! Здрасти, здрасти. Да видим. Кажи сега, това скрита камера ли е? Ти ли си водещият? Морти, къде са камерите? Явно всички са в играта. Даже и Сънданс участва. Смей се, Америка! Аз съм идиот! Дона, ще ти го върна! Превъртане напред. Никой не ти се смее, Майкъл. Искаш универсално дистанционно, което да управлява целият ти свят. Да, но то управлява, но кой танцува?
Охо, и на Морти му харесва. Майкъл, натисни менюто. На дистанционното. Не, на ресторант Червения омар. Да, на дистанционното. Къде съм? Пак ме хвана сиропът за кашлица. Какво е това? Менюто на живота ти. Животът ми има коментар. Пълно е с екстри. Штръкни го. Штрак. Това е миналия вторник. Майкъл очаква с нетърпение да му донесат обяда. Това Джеймс Ърл Джонс ли е? Той е най-добрият диктор. Но го чакаше разочарование, защото Алис му донесе чизбургер вместо хамбургер. Чизбургер поиска хамбургер. Винаги прави така. Майкъл възнамеряваше да накара Алис да махне сиренето, но се отказа, защото реши, че в яда си Алис може да се изплюе в сандвича му. Мъдро решение, защото Алис смяташе да направи точно това. Шегуваш ли се? Палавница. Господи! Какво още може? Създаването на... Штръкни. Хипарско, къде сме? Това е някакво порно ли е? О, тет! О, тет! Това родителите ми ли са? Създавате като зайци. Чакай малко. Смени канала! Смени го! Как се сменя? Нищо не виждам. Какво стана? Подът е мек и влажен. Много приятен за стъпване. Гледай. Натисна бутона за превъртане напред. Тук сме месеци след твоето зачеване. Така, много добре, госпожо Нюман. Не! В корема на майка ми! Напънете още веднъж. Момиче! Момиче. Момиченце, благодаря ти. Аз ти благодаря. Много се извинявам, но може и да е момче. Как така може? Какво е? Може това да е пенис. Може. Това е моят пенис. Може ли да го видя? Ще го приближите ли? Виж, Малко кремврище, имаме момче! Момче! Майка ти вероятно има много добро зрение, защото аз нищо не виждам. Много смешно. Няма що. Да се махаме. Значи се оказва, че мога да преживея отново всеки миг от живота си. Невероятно. Какво стана? Какво направих за Бога? Ехо, как да продължа нататък? Хвана се. Искаш да ме побъркаш още ли? Намисляш си времето и мястото, превърташ назад и си там. Господи! Езерото Уиниписаки. Това съм аз с фланелката на Джетс. Давай, малък аз! Добро хващане, браво! Майкъл, вечерята е готова. Покани приятелите си, ако искаш. Ще дойдете ли в палатката ни да вечеряме заедно? Ако искате, елате в караваната ни да гледаме, 3 са много. Унизително. Мамо, защо нямаме каравана като всички останали? Че това къмпинг ли е? Как ще контактуваш с природата в такава консерва? А е по-забавно да се топлим един друг нощем. И още как. Изчакай с десерта. Много съм гладен. А знаеш ли аз колко съм гладен? Толкова съм гладен, че и това бих изял. Тук започна фокусът с монетата. Как го направи? Това е фокусническа монета.
Така и не му казах, че знам. Много мило. Трябва да се връщам на работа, натисни пускане. Това е много мощно устройство. Използвай го внимателно. Добре. Кой си ти? Знаеш кой съм? Морти? Ако имаш въпроси, обади ми се. Не, Линда. Стейси печели наградата за най-хубави крака. Искали сте да ме видите? Майкъл, заминавам за Хемптън, но разчитам изцяло на теб. Проектът за хотела е важен. Ако успеем, ще станеш съдружник. Добре, благодаря. Но ако се издъниш, ще разпределяш пощата с години. Денис се обади и няма да дойде в Хемптън, защото влиза в клиника. Ще съм сам на 4 юли. Господин Еймър, мога да ви запозная с приятелката на жена си, Дженин. Наистина ли? Каква е тя? Ще кажа само, че ще ви изяде жив. Извинявайте, че ви прекъсвам, но е много важно. Добре. Може ли да отида до туалетната? Заминавай! Пич, много си некадърен. Не съм. Здрасти, тате. Подхвърляте си топката, а? По-скоро я изпускаме, защото Бен никога не я хваща. И ти не си най-добрият бейсболист, Одойл. Моето момче. Обичам те, тате. Мамо! Да, трябваше да я махнат. Но видя ли каква чанта на Кейт с пейнт имаше? Чакай малко. Труди си, на ти си дойде. Поканих вашите на вечеря. Така ли? Чудесна идея. Ще си поиграят с децата, които поканихме на гости. Добре, чудесно. Ще се видим по-късно. Чао. Само една вечеря с вашите скъпи. Знам, но тази вечер трябва да направя цял модел. Аз ще водя. Не, аз ще водя. Кажи здрасти на татко. Няма да издържа цяла вечер. Няма и да се наложи. Супер! Пропускам цели сцени. Какво семейство? Хайде, да приключваме с вечерята. Нататък. Нататък. Само ти още не си се нахранил, приятел. Побързай. На теб не ти ли стига? Фокусът с монетата на татко. Как се радвам, че ще го пропусна. Най-накрая, сам в мазето. Дали ще стана съдружник? Да. Да започваме. Майкъл, няма да ти пречим. Тръгваме си. Беше чудесна вечер. Беше ви забавно, нали? Добре ли се забавлявахме? Лека нощ, скъпи. Обичам ви. Искам да знаете, че кремвиршът ми вече е доста по-голям. Нямаше на къде да става по-малък. Приличаше на бомбон тик-так. Така ли? Защо не дойдеш да си освежиш дъха? Довиждане. Лека нощ, скъпа. Чудесна вечеря, скъпа. Видя ли? Не беше зле. Шегуваш ли се? Беше супер. Ще погледаш ли децата, докато разчистя? Имам ужасно много работа. Значи ти имаш работа. Чакат ме приказки, мръсни чинии, а после трябва да зашия главата на патицата.
И дупето също. Браво, шампионе! Ще ми се да имах време да ти помагам. И аз стига, Майкъл. Моля те да ми отделиш 10 минути, а не цял ден от безценното си време. Толкова много ли искам? Писна ми да водим този спор. Пропуснах целия скандал. Да. Скъпи, не мога да заспя. Не можеш? Не искам се да се караме. Знам. Само не се разстройвай. Държах се като глупак. Глупчо. Обичам те. Миришеш хубаво. Стига. Стига. Децата ще ни хванат. Няма да ни чуят. Добре. Настрой ме постепенно. Не може ли просто да го направим? Не може. Хайде. Няма да ти предложа нищо ново. Аз съм си все същият. Мисли за последния ни път. Старият начин си ми харесва. Така да бъде. Ти ще си Сандънс, аз патицата. Така ли? Но първо ще ме масажираш. Обичам да те масажирам. Започвам масажа. Много е приятно. Успяхме ли? Ти успя. Не исках да свърши толкова бързо. Никой не искаше. Да, следващия път ще успея. Благодаря. Разбрахме се за утре, нали? Какво за утре? На вечерята. Разбрахме се да отидем да вземем подаръка за баща ти. Подарък за татко. Казал съм, значи ще дойда. Нали? Още един масаж. Чупка. Отивам да работя. Морти, обажда се Майкъл Нюман. Може ли да поговорим? Чакай малко, някой идва. Здравей, Майкъл. Ти пък откъде се взе? Не ти трябва да знаеш. Може ли да се поразходим? Дадено? Има обяснение. Бил си на автопилот. Автопилот? Така става, като превърташ. Ясно. Ще ти покажа. Това си ти на автопилот. Вътре свети, вкъщи няма никого. Умът ти пропуска сцени, но тялото ти преживява всичко. Искаш ли утре да обядваме заедно и да вземем подарък на баща ти? Както кажеш. Значи ми е казала. Мога да говоря на автопилот. Не си интересен събеседник, но е така. На всички ни се случва. Само, че ти си имаш дистанционно и решаваш кога да се случи. Това нещо е супер. Между другото, жена ти е страхотна. Да, знам. Съвършено лице. Великолепно стегнато тяло. Добре ли си? Много странно. Кое? Че си е паднала по ръб като теб. Аз съм ръб. Имаш готин мъж на среща си, приятел. Искаше да видиш какъв жребец бях на времето. Да, сега ще видиш момичетата, с които излизах преди Дона. Това мъж ли е, жена ли е? Жена е. Това да не е Animal Planet. Спри. Да. Някои спомени трябва да си останат скрити в ума ти. Вече разбрах, Морти. Лека нощ и благодаря. Лека нощ, Майкъл.
Разболявам се. Превърти болестта напред. Ставай, скъпи. Ще закъснееш за работа. Какво? Вече е понеделник. Вече нямам хрема. Пропуснах цялата настинка. Благодарение на теб, миличко. Обичам те. Никога вече Тиленол. Не помня да съм работил през уикенда. Но очевидно съм работил. Лоша новина. Няма топла вода. Но аз трябва да си взема душ. Ще ти измръзне задникът. Няма проблем. Погледни ме! Изкъпан и облечен. И секси. Супер съм. Да не си пушил трева, тате. Гледай си филмчетата. Желая ви приятен ден с мама. Ядеш сладки неща като татко. Браво, приятел. Тате, Да. до вечера пак ли ще работиш до късно? За съжаление, да. Можем ли да ти помогнем? Скоро ще стана съдружник и ще ми трябват проекти за сгради, така че ако имате добри идеи, нарисувайте ги. Добре. Действайте! Аз ще донеса листове. Аз пастелите. Не говорете, а поправете канала! Everyone's watching to see what you do. Everyone's looking at you. Всичките гледат. Да. Задръствания. Край на задръстванията. Момент! Леле, майко! Да, за това става въпрос. Виждаш ми се малко блед? Сега ще те оправя. Погледни се, целия си жълт. Сигурно е скорбут, капитане. Само не досвете, Хълк. Не се знае какво ще направи. Ето го и Барни, динозавъра. You love me. That jogger had giant boobies. Сега ще ти направя тена, който винаги си искал. Така, още малко. Истински Хулио Иглесиас. Сладур. Изглеждате добре, господин Нюман. Благодаря, Труди. Направи ли го? Дали го направих? Мисля, че да. Да видим. Ето го. Впечатлен съм, Майкъл. Да, реката в фоето е много добра идея. Кога успя да почернееш? Май се справям с всичко, сър. Така е. Днес ще говорим за сексуалния тормоз на работното място. Всеки може да стане жертва на сексуален тормоз. Работници, шефове, жени, мъже, дори някоя лека жена. Няма да споменавам имена. Стейси. И така, сексуалният тормоз може да има различни форми. Това, което е смешно за едни, може да е обидно за други. Ще ви дам един пример от собствения си опит. Веднъж казах: искаш повишение? Займи съответното положение. Това си е сексуален тормоз. Но пък доста острумен. Мен, ако питате. Освен това, има и хомосексуален тормоз. Това е когато някой мъж отива при друг и му казва нещо мръсно. Това ще ти хареса. Испански. Какво правите в кревата или в обществената тоалетна, не е моя работа. Чухте ли това?
Проблем ли имаш, Мигел? Не, продължавайте. Вие сте страхотен лектор. Какво правя? Какво? Нищо, аз... Продължавайте. Не знам за вас, американците, но за мен няма съмнение, че Ичиро е номер 1. Но да не забравяме Мацуи. Щом ви харесва толкова, ще си поръчам и Ичиро и Мацуи. Обичам японска храна. Извинете ни за момент. Разбира се, господин Уцуохито. Ние ще бъдем тук. Ичиро и Мацуи са бейсболисти. Обидихте националните им герои. Отивам да си прережа вените. Аз ще чакам тук. Английски. Тези типове са толкова скучни, че ми идва да си отрежа пишката. Проектът им явно са гледали оня тъп филм за азиатската архитектура. На кого му трябва река в фоайето? Трябват ни повече стаи да печелим. Яжте бързо. Чака ни желиран алкохол, достижението на американската култура. TGI Fridays. TGI Fridays! Спасявай ни, Майкъл. Няма проблем. Преди да поръчаме, отново разгледах проекта ни. Сега разбирам, че сигурно не е това, което искате. Предлагам да започнем наново. Реката във фоайето беше тъпа идея. Предлагам да упростим нещата и да направим повече стаи. Да печелим повече, нали така? Трябва само да ни поверите този проект и доверието си, за да можем да се махнем от тук и да отидем в TGI. Там ще пием желиран алкохол, докато повърнете. Да, мамка му! Точно за това говорим. Да. Кралят се прибра. Как може да спите, когато ви нося подаръци? Така ли? Какви ли? Донесете си дупетата долу и веднага ще разберете. Идвам. Скъпа, размърдай си сладкото дупе и ела долу. Чакат ви. Супер! Сигурно струва 1 милион. Това са дребни пари. Заслужавате най-доброто и вече ще получавате само него. Какво става? Вижте и кой се събуди. Искате ли да покарате? Хайде навън. Събудете от Дойл. Нека ви видят. Това са най-готините велосипеди в целия град. Кевин О'Дойл ще позеленее от яд. Не съм забравил прекрасната си жена. Боже. Не е колело, нито каубойска шапка, но мисля, че ще ти хареса. О, Майкъл, прекрасна е. Да, чух как говорихте с майка ми. Страхотна е. И ти отива, скъпа. Аз си купих празнична пура. Какво празнуваме? Какво ли? Здрави сме. Имаме прекрасно семейство. Вече съм съдружник на Еймър. Господи, честито, скъпи! Знаех си, че ще се зарадваш. Обичам те. Получих поръчката на Уацухита. Знаех си, че днес ще е хубав ден. Сутринта чух песента ни по радиото. Имаме песен? Скъпи, звучеше по време на първата ни целувка. Шегуваш се, нали? Знам я. Разбира се, че си спомням нашата песен. Нашата песен е... Каква беше нашата песен? Помня това място и... О, Боже! Братовчедът на Върколака. Но ти си страхотна. Той изобщо не ти е на нивото. Време за първа целувка. Да, бележките. Хитро пич. Ще ме обичаш ли на сутринта? Више ти нея.
Какво ще правиш? Имаш ли готов отговор? Давай. Стреляй в десетката, пич. Да. До края на света, скъпа. Какво си мисли тя в момента? Няма да го целуна с тая брада. Цялата ще ме изподере. Чакай малко. Да, Нюман. Действай. Да. Дона! Дона! О, божичко! Толкова съм възбудена. Господи, махни ме от тук. Когато се целунахме, слушахме "Бавя се" на Крембарис. Изглеждаше великолепно с онзи розов пуловер. Помниш как съм била облечена? И не само. Помня какво носеше и Джанин. Обичам те. И аз те обичам, скъпи. I'm gonna live till I die. Здравейте, господин Нюман. Сам, Майкъл. Моята нова звезда. Браво на теб. Сядай. Добре. Малко съм изморен. Снощи празнувахме с семейството. Снощи вкара решителния гол. Вие също участвахте. Сега остава да направиш проекта и когато Уацухита ни плати, ще те направя съдружник. Нали? Мислех, че вече съм съдружник. Полека, каубой. Казах, че ако вземеш поръчката на Уацухита, ще те повиша, но не чак толкова. Но аз вече зарадвах жена си, сър. Похарчих пари, които нямам. Този проект ще ми отнеме месеци. Тогава най-добре го започвай. Леле, как ме заболя главата. Сякаш ме е блъснал влак. Аз не видях нищо. За малко да забравя, този уикенд бях с приятелката ти, Джанин. Дано в момента се чука с брат ти нагъл тъпанар такъв. О, не, има още. О, да. Колкото по-скоро започнеш, толкова по-скоро ще се сдружим. Усещам вкус на говна. Така ли? Стейси, слагала ли си говна в обяда ми? Отивам да работя. Стейси! Обмисли ли добре какви ще са последствията от това, което си намислил? Да. Да не го ли правя? Ти решаваш какво ще правиш с дистанционното, Майкъл? Знам. Говорим за някакви си 2 месеца. Какво толкова ще пропусна? 30 скандала и 1 подстригване. Помниш ли леприкона? Моля? От рекламата на Корнфлейкс. Те са вълшебно вкусни. Този ли? Той търсеше гърнето с злато в края на дъгата. Но когато стигна края на дъгата, там имаше само Корнфлейкс. Майкъл. Какво? Не схващаш ли метафората? Добре де, няма да го правя. Тате, Да, нарисувахме ти къщи. моментът не е подходящ. Може да ти помогнат. Добре, дайте да видя. Таванът е висок, коридорът тесен, стълбите не са на мястото си. От какво е направена тази стая? От пица. Това е глупаво. Следващият. Твоята от какво е? От краставички. Не реви като бебе.
Майкъл, какво ти става? Та той е на 7 години. Защо да няма стая от пица? Време му е да порасне и да приключи с фантазиите. Ей, момчето с пицата! Не е важно да си изобретателен, а да се подмазваш, да изкарваш много пари за шефа и да се надяваш, че някой ден ще ти подхвърли кокъл. Ясно? Да. Еймър не те е направил съдружник. Съжалявам, скъпи. Но заедно ще го преодолеем. Вечно преодоляваме нещо. Кога ще свърши най-сетне? Готин кемпър, а? 2 големи легла, кухня, душ и сателитна телевизия с Dolby Surround. Защо винаги се заяждаш с мен? Някой ден ще ти го върна. Майкъл Нюман, не знаех, че пушиш. И този ден дойде. Пурата не е моя, Кати. Взех я от Кевин. Бълваше дим като комин. Не е вярно. Мисля, че вътре има марихуана. Кевин Одойл, прибирай се веднага, момченце. Мразя те. Глух ли си? Веднага. Не ме карай да повтарям. Не на дрогата, приятел! Съжалявам, но няма как. Не искам да връщам колелото. Не лага се, скъпи. Но татко ни ги подари. Защото ви обича. Но в работата му нещо се обърка и трябва да ги върнем. Но аз вече се похвалих на Кевин Одойл. Ще бояди се ме моето колело и ще стане като ново. Твоето е момичешко, децата ще ми се смеят. Не издържам повече. Превърти до повишението ми. Да пием за Майкъл Нюман. За по-добър съдружник не бих могъл и да мечтая. На здраве! Благодаря ви. Много ви благодаря. Семейството ми ви благодари. Ще се старая колкото мога и няма да ви разочаровам. Честито, господин Нюман. Благодаря. Как си, бандит? Невероятно, сър. Заслужи си го. Не само заради хотела на Уацухита, но и за това, че ме заместваш, за да съм повече време с любимата си. Сладурче. Шегувате ли се? Излизате вече 2 месеца? Това е рекорд за нея. Първите 2 месеца бяха лесни. Трудното дойде в края на годината. Нейният неприятен уикенд с брат ми в Кабул. Имахме сериозен проблем, но доктор Бъргман много ни помогна. На вас с Дона помага ли? Доктор Бъргман? За какво говорите? Знаеш ли, скъпи, не е наша работа. Нека Майкъл се потопи в славата си. На здраве. Потапяй се, съдружнико. Повишил ме след цяла година. Какво ще съм пропуснал? Трябва ли ви нещо, господин Нюман? Коя си ти? Кърстен, асистентката ви. Какво стана с Алис? Не издържа и се премести в счетоводството. Сега предпочита да я наричат Алън. Забравихте ли? Не. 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 И кой е тоя доктор Бъргман? Майкъл не полага усилия да ме разбере. Искам, но съм на автопилот. На автопилот. Ти си пълно зомби. Браво, Дона. Браво, Дона. Майкъл, спокойно. Кой е този? Защо не поговорим сами? Защото с теб не може да се говори. Никога не си вкъщи. А като си от дома, зяпаш в една точка. На автопилот съм. Какво искаш от мен? Винаги става така. Сега ще си вдигна телефона. Какво стана? Не пипнах дистанционното. Ще гледаш телевизия на вечеря ли? Може ли? Саманта, ангелчето ми. Я колко ти е пораснала косата. Ти пък кога порасна? Дайте да ви прегърна. Тази вечер няма да работя. Ще гледаме Дракона. Заедно искате ли? Това е детски филм, тате. Искам от местопрестъплението. Да, и аз искам него. Днес ще намерят ръката на жената. Как стана така? Изпуснах периода на Дракона? Олеле!
Ей! Какво правиш? Веднага ми върни кехчето. Върни се, скапан дръбосък. Не си изкарвай яда на фъстък. Кой е този? Къде е Санданс? Мълчи. Децата едва спряха да плачат. Защо? Какво е станало? Умрял ли е? О, не. Глупакът, смеката козина. Татко потискаше мъката си. Най-доброто куче. Време е да си поплаче. Една вечер главата на патицата беше откъсната. Той искаше крака ми, а аз го прогоних. Не биваше. И сега съжалявам. Какъв идиот съм. Спокойно. Какво направих? Какво? Обичам те. Ти обичаш ли ме? Майкъл, това е... Много съм объркана. Не. Ще се променя. Ще стана по-добър. Обещавам, не ме оставяй. Няма да работя толкова. Ще сме заедно. Само не си отивай. Господи, патицата доста бързо е забравила Санданс. Малко е извратено, но това ме възбужда. Да се целунем и да се сдобрим. Не! Не съм виновен аз. Само избърза. Не съм го пипнал дори. Бе далеч от истината. Кажи. Скъпи, какво става там? Спокойно! Имаше мишка, но я убих. Мъртва е, но успя да счупи масата. Как влезе тук? Знаех, че искаш да ме видиш. Дистанционното се счупи. Повреди се. Превърта, когато си иска. Не е повреда, а функция. Използва паметта си според твоите предпочитания. Помни разни неща за мен? Това е модерна техника, като Тиво. Може да му викаш Миво. Превърта секса всеки път. Аз обичам секса, харесва ми. Ако не греша, ти превъртя цяла една година. Много секс е това. По твоите стандарти цели 30 минути. И сега ще си превърта всичко, което веднъж съм превъртял? Без душове, без задръствания, без скандали и болести. Това е много лошо. Вземи си го. Отказвам се от услугите му. Отказвам се. Благодаря за всичко, но... Да? Ти не може... Не ставай груб. Готина шапка. Не. Махай се от тук. Остави ме на мира. Това пистолет ли е или си щастлив? Ще си сваля дрехите и тогава... Не те съветвам. Ще остане само едно място, на което да се появи. О, не искам. Моля те. Предупредих те, че не можеш да го върнеш. Вземи си го да... До нови срещи. Не дей така, Морти. Как да спра да превъртам напред? Добро утро, скъпи. Да. Ще вземеш ли душ? Да. Не, никакви душове, защото ще превъртя. А ако превъртя, кой знае къде ще отида. Днес ще съм като в Дивия Запад. Да. Дона, искам да ти кажа какво става, но ще се скараме. Не бива, защото ще отлетя. Имаме проблем, който снощи едва не се озова в задника ми. Отивам на работа и ще помисля на спокойствие. По Хаврия ли ще излезеш? Не може да се караме, скъпа. Ти си права. Аз греша. Става ли? Искаш ли целувка? Не мога, защото ако се целунем, може да отлетят още 3 минути. След целувката лежим, аз се хиля идиотски, ти си разочарована.
И искам да съм с теб всяка минута, затова тръгвам. Приятен ден! За пореден път Майкъл остави Дона объркана и незадоволена. Млъквай, Джеймс Арл Джонс! Не, ти млъквай досаднико. Майкъл! Господин Еймър е тук. Още първия си ден като съдружник идваш на работа по хавлия? Да, защото не искам да пилея силите си в корпоративни глупости и съревнования за най-лъскав костюм Армани и Калвин Клайн. Кой го е грижа? Ще се концентрирам върху най-важното – работата. По-откачено нещо не съм чувал. Но си прав по дяволите. Променям живота си. Чувствам се по-свободен. Не сваляй панталона. Сексуален тормоз, а? Като стана дума за живота, искам да поговорим за нещо или по-скоро за някого. За Джанин. Наред ли е всичко? Решихме да се отдадем един на друг и да се преместим в Мароко. В Мароко? В Мароко. Ами... Ерик Ламенсков ще поеме ежедневните ми задължения, а ти поемаш неговата работа. Но Ерик Ламенсхоф е шеф на международния отдел. Аз съм съдружник едва от вчера. Всичките ти проекти са златни. Няма да се изненадам, ако някой ден оглавиш компанията. Би било чудесно, но... Не искам друго повишение! Не! Майкъл, търсят те по телефона. Майкъл Нюман. Здравей, приятелю! Преди 10 години ми каза, че искаш да поемеш компанията. Имам чудесна новина. Ерик Ламенсхоф се самоуби. Спирай вредната храна, шефе. Да не се самоубиеш и ти. Отварям виртуалните штори. 10 години. По-лошо от това няма накъде. Господи, аз съм дебел! Виж ме! Какво е това? Цици! Имам големи цици! А това какво е? О, Боже, не! Искам да си отида вкъщи. Слушате днешните новини. 5 февруари 2017. Бритни Спирс роди 23-то дете. Гордият баща Кевин Федерлайн обмисля да започне работа. Майкъл Джаксън, първият човек, който се клонира, даде под съд самия себе си за сексуален тормоз. Дона! Дона! Какво обичате? Здрасти, тате. Тате? Бен? Това ти ли си?
Я колко голям си станал! Огромен! Виж ти кой го казва! Господин превтасъл пандишпан, тъпчеш ми самочувствието. Ако ме беше водил на фитнес, нямаше да ми викат Роузи О'Донъл. Стига! Обичам те! Върни ми кутията с кехчетата! Тате, не викай, излагаш се. Това дъщеря ми ли? Мамо, отивам при Дерек. Ти ли си това, Саманта? От кога имаш гърди? Пораснаха ни по едно и също време. Сега може ли да тръгвам? Я, чакай малко. Кой е той Дерек? Гаджето ми! Най-готиното момче в училище. С смачка нос ще е още по-готин. Върви да си сложиш нормални дрехи. Защо си толкова гаден? Веднага! И изтри тоя грим! Добре. И фъстък ли е умрял? Той оставя патицата да върши цялата работа. Дона! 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 Дяволите! Изглеждаш прекрасно. Страх ме. Чук. Здрасти, скъпи. Какво става? С Дона ще пием шоколад. Ти искаш ли? Изневеряваш ми? С Джони Банския? Мислех, че вече сме се разбрали. Да, отдавна сме се разбрали. Наред ли е всичко? Ще запомниш да не пипаш чужди жени. Престани, Майкъл, престани! Ти сам реши да се изнесеш. Не ме удрей! На негова страна ли си? Махай се! Мразя те! Не бива да се караме, Дона! Мразя те! Мразя те! Господи! Мразиш ли ме? О, не. Не. И след 10 години не съм те довършил. Марти! Защо ми причини това? Ти сам си го причини, Майкъл. Не исках да пилея толкова време. Не исках да загубя Дона. Дистанционното следва теб. За теб работата винаги беше над семейството. Не е вярно. Можеш да лъжеш себе си. Жена си, но не и него. То е защитено от лъжи. И не можеш да промениш нищо, но ти си още млад. Млад и дебел. Можеш да си върнеш Дона. Точно това ще направя. Давай, кюфте. Видях какво направи с патицата. Браво. Браво на теб. Ще го почувстваш след малко. Моля те, прочети бележката ми. Мразя те! Мразя те! Мразя те! Майкъл, буден ли си? Майкъл, скъпи, буден ли си? Дона. Къде са ми тлъстините? Било е само сън. Ужасен, кошмарен сън. Кошмар ли сънува, Майкъл? Кучето ли ме бутна? Шаги, кучето чудо. Да, ако не те беше бутнал, нямаше да ти направят скенер и да открият, че имаш рак. Имам рак? Имаше. Очудващото е, че надебеля от химиотерапията и получи инфаркт. Инфаркт? Мислех, че не ти дават морфин. При нездравословното ти хранене, откакто падна, не си бил здрав и един ден. Кога си ударих главата? Кога беше? Преди 6 години. Още 6 години? Не. Пропуснал съм болестите. Дават ти много обезболяващи. Дона, не си отивай. Какво е това? Не е зле, като след трета липосукция. Една операция и ще изчезне. Прилича на език, който лиже. Виж, ще тръгвам. Бил ме чака долу и... Бил? Още си с Джони Банския? Какво стана с до края на света? До края на света? Майкъл,
Опитвам се да поддържам нормални взаимоотношения с теб заради децата. Искам да сме приятели, но ако ти... Престани да пляскаш с търбуха си. Мой си, ще правя каквото си искам. Свърши ли? Виж, Бил е мой съпруг. Моля те, приеми го. Тръгвам. Съпруг? Дона? Не. Дона! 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 Добре дошли в архитектурна компания Нюман. Архитект на годината за 2018 година. Мечтите ти се сбъднаха, а, глупако? Татко, здравей, как си? Бенджамин, я виж ти. Какво? Лицето ти е слабо. Вече се бръснеш, а? И сланините ти ги няма. Как така? Как? Браво на теб! Да, сланините ми. Да поговорим за това в кабинета ми. Стария ми кабинет. Архитект, как стана това? Мама каза, че още си замаян. Не, чувствам се отлично. Как отслабна? С операция, като татко си, ще ти покажа как ми изрязаха. Не, тренирам с Бил 5 пъти седмично. Еха! Красавица! Виж ти, руса с плътни устни, гърдаста. Гаджето ти? Не, това е дъщеря ти Саманта. Естествено. Трябва да се грижиш за нея и да гледаш никой освен теб да не я докосва. Татко, подготвям се за среща. Добре, да. Ще те оставя. Тръгвам си. Искам да прекарваме повече време заедно. Да отидем на сладолед. Майка ти няма да дойде, но ти, Саманта, дядо ти, баба ти... Би било хубаво, нали? Знаех си, че ти има нещо. Седни, татко, ще ти дам чаша вода. Защо да сядам? Ето, изпи я. Добре, ще пием вода. Изпих я. Какво става? Дядо почина, татко. Почина много отдавна. Не говори така. Къде бях аз? Плачеш ли? Какво стана? Нищо. Остаря и умря. Такъв е животът. По дяволите. Раждаш се, живееш и умираш. Трябва да тръгвам. Чакай. Сузи, отложи срещата ми. Не, върви. Просто съм замаян. Защо плачеш? От операцията. Ще разплачеш и мен, татко. Не си тръгвай. Изглеждаш добре. Довиждане. Хайде. Няма да те заведе там. Къде? В момента на смъртта му. Ти не беше там. Разбира се, че не съм бил. Покажи ми последния път, когато го видях. Здрасти, тате. Извинявай, че те безпокоя. Ще погледнеш ли проекта ми за търговския център? Този е по-евтин. Но ако видиш този, ще разбереш, че е по-добър, защото има... По-евтиният. Остави ме да си прочета имейлите. Да, прав си. Не е прав. Ти си идиот. Погледни. Изненада. Здрасти, дядо. О, Господи. Кога стана толкова хубав? Майкъл, имам чудесна идея.
До вечера майка ти ще играе канаста с приятелки. Та ми и хрумна, кога по подходящ момент ти, аз и Бен да излезем само по мъжки. Не мога. Как така? Трябва да е теж. Ще погледаме готини момичета. Аз съм на вид. Ето, той е на вид. Не знам какво значи, но е на вид. Моля те. Не ми показвай този пръст. Имам предложение. Ако дойдеш, ще ти покажа фокуса с монетата. Погледни го! Ще ти издам тайната. Не, татко. Не искаш ли да знаеш? Винаги съм знаел тъпия ти номер. Ще ме оставиш ли да работя? Винаги си знаел? Глупак. Добре. Извинявай, че се натрапих. Обичам те, синко. Довиждане, дядо, обичам те. Татко. Тате. Тате. Обичам те, синко. Обичам те, синко. Обичам те, синко. И аз те обичам, татко. Ще ми липсваш. Знаеш го. С Богом. Съжалявам за баща ти. Когато го взех, го направих с нежелание. Как така го взе? Аз съм ангел, Майкъл. Ангел? Ангелите трябва да пазят хората. Аз съм ангелът на смъртта. На баща ти му дойде времето. Негодник. Остави ме на мира. Забавлява се достатъчно. Заведи ме на някое хубаво място. The stars in the sky, the moon on high, the best things in life are free. А сега е време господин Нюман да каже няколко думи. Хайде, Майкъл, реч! Сватбена торта. Имаме торта. Къде е младоженецът? Покажи се. Здрасти, тате. Бен, не пропуснах сватбата на сина си. Това е страхотно, приятел. Коя е късметлийката? Много смешно, господин Нюман. Лелю Пеги, това ти ли си? Боже, колко си остаряла. Хей, тя... Да, шегувам се. Тя си го знае. Мамо? За съпругата на Бен. Добре дошла в семейството. Благодаря. Честито. Нека всички се забавляваме. Call me irresponsible. Call me. О, мамо, изглеждаш чудесно.
Майкъл, не си ме целувал така, откакто беше момче. Ти си най-добрата майка. Нали знаеш колко те обичам? Много мило, скъпи. Майкъл, баща ти щеше да е щастлив сега. Знам, мамо. Поне радвам се, че ти си тук. И аз, маничкият ми, и аз. Всичко е прекрасно. Погледни я. Винаги съм харесвала Дона. Глупак си, че я изпусна. Но нека не ти развалям вечерта. После ще си говорим. После. Майкъл, много мило, че плати сватбата и медения месец. Така е. Много ти благодаря. Разбира се. Жената на Бен изглежда свясно момиче, нали? Чудесно е. Определено. А сега една много стара песен на Кранберис. Точно тази, а? Бил, това е наша стара песен. Може ли да потанцувам с бившия си съпруг? Разбира се. Върни я до полунощ, шампионе. Дадено, Бил. Защо е с бански? Готини плувки, пич! Още миришеш хубаво. След толкова години? Да. Щастлива ли си? Разбира се, синът ни се жени. Не за това. Щастлива ли си от това, как завърши животът ни? Не говори така. Още не е завършил. Това е моята Дона. Така си е. Това Саманта ли е? Ей! Какво правиш? Сложи си пуловер, скрий ги. Какво ти става? Аз... шегувам се. Не съм свикнал да те гледам толкова голяма. Ако се опитваш да кажеш, че съм хубава, благодаря ти. Да вървим да хапнем торта. Ще стигна преди теб, тате. Тате? Майкъл, добре ли си? Има ли лекар? Повикайте лекар. Майкъл? Майкъл? Татко. Тате! Само корнфлейкс. Един танц и артерията ти се пръсна. Защо ме накара да пропилея живота си? Ти превърташе напред още преди да се срещнем. Живя живота, който избра. Не исках такъв живот. Искаше. Явно си го искал. Събудил си се. Как си? Щом сте тук, съм по-добре. Саманта е тук от 36 часа. Каза, че няма да си тръгне, докато не се събудиш. Защо го направи? Защото си ми баща. Мислех, че Бил ти е баща. Имам двама бащи. А единият от тях ми обеща да живее 200 години. Помниш ли? И двамата трябва да поспите. Аз ще изпусна самолета. Бен отива на меден месец. Всъщност, отмених медения месец. Първо трябва да спася поръчката на Кенсингтън. Не дей. Друг път ще отидем в Италия. Не. Няма проблем. Не е честно спрямо жена ти. Тя проявява разбиране. Бизнесът е по-важен.
Съжалявам, но трябва да си тръгвате. Той има нужда от почивка. Довиждане, татко. Бен. Довиждане, тате. Махни, това е нещо. Ще мине доста време преди да можеш да ходиш. Трябва да видя сина си. Не те пускам обратно в леглото. Това е Колин Фарел ли? Къде? Майкъл, тази апаратура поддържа живота ти. Трябва да говоря с сина си. Майкъл, спри. Не. Майкъл, не бива да свършваш така. Бен. Бен! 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 Татко? Татко! Татко, какво ти е? Добре ли си? Господи! Помощ! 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 Чуй ме, чуй. Бен. Бен, семейството. Какво? Семейството е най-важно. Семейството е най-важно. Да, меден месец. Меден месец. Обичам те. Саманта, не станах на 200 години, но те обичам. И аз те обичам. Прости ми. Прости ми. Майкъл, бележката, която й написа, все още е в джоба ти. Ще ме обичаш ли на сутринта? До края на света, скъпи. Време е. Къде съм? В спални, бани и още нещо. Гледах ви как спите. Май сънувахте нещо шантово. Какво? На леглата не се лежи, но и аз го правя понякога. Още съм в магазина. Пак съм млад. Млад съм. Не сте чак толкова млад. Аз съм млад, а вие сте зрял. Не. Не, ти не разбираш. Погледни се. Търсиш приятел, така ли? Аз ще ти бъда приятел, пич. Аз!
Злата ми! Посредствения буклук от среден клас. Обичам те! Татко, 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 ето го. Защо нахълтваш така? Какво е станало? Всичко е страхотно, мамо. Исках да ти кажа, че те обичам. И аз. Много те обичам. Кажи ми, как правиш оня номер? Направо ще полудея. Фокусникът не издава тайните си, но ако ни поканиш на вечеря... Елата утре и на следващия ден. Идвайте, когато поискате. Спри, ще получи инфаркт. Не, аз съм по инфарктите. Благодаря, че си ме родила. Знам, че е боляло. Да, много, но моля те, не пуши марихуана. Не обещавам. Ами... Аз съм буден. Какво ще кажеш да... Ако първо ме масажираш. Добре, да заспиваме. Мамо, какъв е този шум? Долу става нещо странно. Какво става? По-тихо. Опитвам се да се съсредоточа. Цяла нощ си напрягам мозъка да измисля какво ще правим, като отидем на къмпинга, а ти не ме оставяш на мира. Значи ти прече, така ли? Защо не се замислиш? Какво каза? Да, чуме. Ако продължаваш така, цяла година ще планирам почивки и няма да мога да работя. Това ли искаш? Да не си ял мухлясъл кекс. Дай ми една целувка. Какво става тук? Бен, ела тук. Господи, колко ми липсваше. Голямото ми момче. Следващия уикенд ще спим в къщата на дървото. Вечер ще тренираме заедно и никога няма да нося бански. Супер! И ти! Страхотен скок. Обичам те. Ще станеш най-готината мадама. Но трябва и да си умна. Затова утре ще учим математика. Ти разбираш от математика? Добре, де, ще учите с мама. Сега лягайте, защото утре сме на къмпинг. Знам, ще бъде страхотно. Сложи си пуловър и не го сваляй. Санданс. Кучешките години летят бързо. Затова е време за нещо истинско. Давай, скъпа. Какво правиш? Какво правиш? Не, при Санданс, не при патицата. В магазина казаха, че е женска. Явно са ме излагали. Долу ли ще спиш? Защо? Това възбужда ли те? Днес е 4 юли. Ще го отпразнувам с жена си. Ще я масажирам дълго, за да остане доволна. Но днес не е 4 юли, едва 2 е. Още по-добре. Честит 2 юли. Този празник май ще ми хареса. Ще облека костюма на Покахонтес. Чакам те горе. Аз ще донеса патицата. Ще се обадя на татко да приготви старата палатка. За Майкъл. Както казах, добрите хора заслужават помощ. Знам, че този път ще постъпиш правилно. Поздрави от Морти. Послеслов. Тялото на жена ти все още ме побърква. Добре, Морти.
Кой иска бой с възглавници? Режисьор Франк Кораци. Сценаристи Стив Корън и Мак О'Кийфи. Участваха Адам Сандлер, Кейт Бекинсейл, Кристофър Уокън, Хенри Уинклър, Дейвид Хаселхоф, Джули Кавнер, Дженифър Кулич, Шон Ейстин и други. Ролите озвучиха артистите Даниела Сладунова, Лина Златева, Вилма Карталска, Николай Николов, Васил Бинев, Станислав Димитров. Преводач Виолета Станишева. Тон режисьор Радослав Колев. Режисьор на дублажа Чавдар Монов. When I think you're losing sight,